Чудех се какво да правя днес. Реших да си боядисам апаратите на спирачките. Дойдох при момчетата и ги помолих да ми боядисат те спирачките. Обаче казаха, защо пък да не си ги боядисаш ти самия? Ние само ще ти помогнем. Купих си спрейове, купих си грундове, тук шкурехме, правехме и стигнахме до този резултат, от който всъщност сме много доволни. Взели сме специален спрей за нагряване над 200 градуса, така че се надяваме след 2-3-5 години отново да са по същия начин червени. Но всичко зависи от карането, да не караме с превишена скорост, да не забиваме рязко спирачки и да не нагряваме най-вече най-много спирачките. Така, ако искате да се прочистват климатиците и ако имате задръстени радиатори, като цяло клапи, тази машина е много мощна и продухва абсолютно всичко. Заповядайте и потърсете сервис. Как се казва? Автоход. Автохолд. Това ще го изрежеш. Не, така се става. Така ли става? Да, Добре. да. Всичко спира да го. Добре. Отлично.